Да се погрижим за нашите чувства. Деца, няма нищо страшно, ако изпитвате гняв, раздразнение или вълнение. Това е нормално, защото е човешко. Това ни обяснява и моята първа енциклопедия чувствата от Лара Брайан. Тук ще разберете как идват емоциите. Кое е първото чувството или емоцията? Как да намерите правилното решение да бъдете разбрани. Погрижете се за чувствата ви. Те са важни и не бива възрастните да ги подценяват. Нека да надникнем отвътре в книжката. Под тези капачета ще намерите отговорите на въпросите, които ви вълнуват. Ще научите повече за себе си и за собствените си чувства. Родители, тази книжка е и за вас, за да може да говорите по-лесно с децата ви и те да ви разбират по най-точният начин. Моята първа енциклопедия Чувствата от Лара Брайан е цветна, забавна и интересна и ще помогне на всяко дете да бъде по-добро и по-разбиращо.